Немалко пациентки задават въпроси, кои импланти са по-подходящи – силиконови или тези с физиологичен разтвор. Истината е, че тези с физиологичен разтвор се използват предимно в реконструктивните операции, в операции от реконструктивен тип за реконструкция на гърдата, когато, да речеме, пациентката е преминала през мастектомия, по повод рак на гърдата, премахната е гърдата и жлезата и в последствие трябва да се раздуят, разпънат тези тъкани, така наречените tissue expanders. В естетичната хирургия не е прието, особено в последните години и модерните разбирания за естетична хирургия на женската гърда, да бъдат поставени импланти с физиологичен разтвор. Фирмите, които произвеждат импланти с силиконов гел, изключително много еволюираха в конструкцията на гела, самата обвивка на силиконовият имплант, която отново е от гел, която отново е от силиконов материал, но разбира се по друг начин създадена. Тези импланти дават изключително добра възможност пациента да избере по-меки ли желая да бъдат гърдите, максимално наподобяващи женския бюст, или да има така малко по-напълнен вид, съответно по-твърди като усещане импланти. И нашите пациенти искаме да го разберат това, за да могат да вземат максимално информирано решение.